Някога питал ли си се как по дяволите по-възрастен мъж успява да излезе с млада и привлекателна жена? Не е късмет, не е магия и не е защото има банкова сметка, която прилича на серийния номер на космическа ракета. Това е стратегия. Повечето хора си мислят, че става въпрос за мускули, младост или да си инфлуенсър, но истината е друга. Става въпрос за контрол, за присъствие и за владеене на играта като дзен майстор, с побеляла брада и нулева нужда да впечатлява. Епиктет го е казал директно и без заобикалки. Никой мъж не е свободен, ако не е господар на себе си. Това е истинският таен кос и тези, които знаят как да го използват, печелят тихо, без да парадират. Днес ще ти разкрия 7-те забранени техники, които мъжете с визия и опит използват, за да събудят истинско желание у млада жена. Техники, които не се крещят, а се усещат и не идват от курс в YouTube или от треньор с прилепнала риза. Преди да започнем, ако това видео ти е полезно, те каня да се абонираш и да включиш известията. Предстои ти да видиш съдържание, което разделя обикновените мъже от типа мъж, когото тя никога няма да забрави. Започваме. Първо, тя наистина харесва по-възрастни мъже. Кой ти наби в главата идеята, че младите жени искат само млади момчета? Чек-чак? Приятел, който е само 4 години и обвинява алгоритъма? Имам новини за теб. Тя наистина харесва по-възрастни мъже. Не всички, разбира се. Само тези, които знаят как да използват своята зрялост като предимство. Тоест, ти ако правиш това, което ще ти кажа. Случвало ли ти се да видиш 50-годишен мъж с 25-годишно момиче и да си кажеш: какво има този старец, което аз нямам? Лесно, присъствие. Не е заради парите или защото й подарява айфони, а защото излъчва нещо, което един млад не може дори да фалшифицира с филтър в Инстаграм. Емоционална стабилност без да говори. Нещо, което се усеща, не се обяснява. Младите жени са уморени от вечната юношество, от типове, които реагират с плачещи емотикони, ако не им отговорят до 5 минути, от драми, от ходещи несигурности, от егоцентрични монолози, маскирани като разговори. Един зрял мъж, който е работил върху себе си, не се нуждае от одобрение, не тича след нея, не се състезава с момчето от фитнеса, не е нужно да доказва кой е, защото вече знае. И това, приятелю, ги обезоръжава. Сякаш си каменен замък сред буря от хартиени мъже. Просто си там, не се движиш, не искаш разрешение и това, макар и да не го казват, ги подлудява. Марк Аврели е казал: спокойствието идва, когато спреш да се опитваш да впечатлиш другите, и това спокойствие се усеща. То е в твърдия ти поглед, в начина, по който влизаш в едно помещение без да вдигаш шум, но всички забелязват, че си пристигнал. Това, което излъчваш, е емоционална зрялост. Контролът е мъжка енергия, която не е нужно да крещи. И в един свят на бързи одобрения и картонена мъжественост, това става магнетично. Спри да искаш да се харесаш. Започни да се харесваш. Работи върху стойката си, гласа си, погледа си. Не е естетика, а енергия, не е суета, а идентичност. Мъжественост, която не крещи, а се налага. В деня, в който спреш да тичаш след млади жени, е денят, в който те ще започнат да вървят към теб. Второ, отговаряй с контрол. Знаеш ли каква е най-очевидната разлика между един зрял мъж и един млад, когато една жена ги отсвири? Младият изпада в паника, проверява съобщението 20 пъти, започва да поставя под въпрос съществуването си и накрая пише на бившата си. Зрелият мъж си налива кафе. Втората техника е проста, но мощна. Не реагирай. Отговаряй с контрол. И внимавай, не е едно и също. Да реагираш е автоматично, импулсивно. Да отговориш е съзнателно, стратегически. Емоционалният мъж се сломява от съобщение без отговор. Мъжът, който владее тази техника, се превръща в загадка. Младите жени не тестват от злоба, а по природа. Гледат дали си мъж или дете с брада и повечето се провалят, но ти не. Когато тя качи история с друг мъж, не е нужно да я анфоловаш с пасивна агресия. Просто я игнорираш елегантно, защото стойността ти не зависи от това, което тя прави, а от това, което ти владееш, вътрешния си свят. Епиктет го е учил преди векове. Никой не може да ти навреди без твоето съгласие. И всеки път, когато реагираш от страх, ти подписваш това разрешение. Контрол. Не е хладнокръвие, а сила. Да си господар на импулсите си. Да решаваш кога да говориш, кога да мълчиш и кога да оставиш тишината да работи вместо теб. Не ти ли е комфортно в тишината? Добре, тогава трябва да я практикуваш повече. Тишината убива несигурностите. Реакцията само ги подхранва. Тя очаква да я преследваш, да питаш, да намекваш за ревност.
Но ти, напротив, продължаваш живота си и това за нея няма смисъл, защото е свикнала да има емоционален контрол над мъжете, но при теб не й се получава и това й запалва любопитството. И още нещо. Затова следващия път, когато почувстваш нужда да й изпратиш емоционален параграф, защото не е отговорила, дишай, изчакай и помни. Който реагира, губи, който отговаря спокойно, води. Спокоен, присъстващ, невъзмутим. Така се изгражда истинско привличане. И ако това те разтърси леко, хвани се здраво, защото следващата техника е тази, която превръща присъствието ти в сила, която внушава уважение и желание. Трето, присъствието ти внушава желание. Знаеш ли какво е общото между мъжете, които жените не могат да спрат да гледат? Не са най-приказливите, нито най-красивите, нито тези, които си мислят, че са Джеймс Бонд с евтин парфюм. Те са тези, които имат присъствие. Истинското съблазняване не влиза с викове, а ходи бавно, с изправен гръб и фиксиран поглед. И най-шантавото е, че много мъже смятат, че трябва да впечатлят, за да привлекат. Грешно! Трябва да въздействаш. И въздействието започва от начина, по който стоиш пред света. Не ти трябва Ферари или кожено яке. Трябва да знаеш кой си и това да се забелязва, без да отваряш уста. Марк Аврелий не е имал социални мрежи, но е разбирал играта. Силата на мъжа е в способността му да остане твърд. И това, приятелю, се вижда преди да кажеш «Здравей». Езикът на тялото ти крещи по-силно от всяка умна фраза. Начинът, по който влизаш в едно помещение, как ходиш, как заемаш пространството, как дишаш. Всичко комуникира нещо. Излъчваш ли увереност или искаш разрешение да съществуваш? Една млада жена забелязва това преди да успееш да си кажеш името. Не е магия, а биология. И те са програмирани да засичат емоционална сила. Затова следващия път, когато влизаш някъде, не гледай земята, сякаш търсиш монети. Гледай напред. Ходи така, сякаш вече знаеш, че не е нужно да доказваш нищо, защото не е нужно. Не започвай да говориш като развален грамофон. Слушай, наблюдавай, прави паузи, защото когато ти контролираш ритъма, контролираш и обстановката. И това за една жена е неустоимо. Уважението и желанието се печелят с сдържана енергия, с онова напрежение, което се усеща, но не се казва, с онова спокойствие, което се налага без насилие, което привлича без усилие. Следващия път, когато говориш с нея, го направи от тази енергия. Нека самото ти присъствие казва: не съм дошъл да те впечатля, дошъл съм да оставя следа. И ако смяташ, че това беше силно, изчакай, защото в следващата техника ще ти покажа как да владееш емоционалната игра, без да си цапаш ръцете. 4. Познаваш играта и не се хващаш. Една млада жена няма да ти го улесни. И не защото е зла или иска да те види да страдаш, а защото тества. Да, като в старите видеоигри, ако минеш нивото, продължаваш. Ако се провалиш, край на играта, емоционално. Проблемът е, че повечето мъже не минават първото ниво. Щом тя се направи на студена, те се отдалечават, плачейки в групата в WhatsApp на обърканите мъже. Но ти не, защото ти познаваш играта. Тя ще те премери. Ще хвърля намеци, ще мълчи, ще качва истории с скрити послания, които биха разплакали Шерлок Холмс. А ти какво правиш? Нищо, или по-скоро точно толкова, колкото трябва. Не се движиш, не се хващаш, защото вече си гледал този филм. Спойлер, не свършва добре за отчаяните. Разликата е в това как реагираш. Младите се гърчат, оправдават се, обясняват се. Ти, напротив, разбираш, че не на всичко трябва да се отговаря. Понякога тишината е най-силният отговор, а и най-привлекателният. Сенека е казал: мъдрият човек не се оставя да бъде влачен от емоциите, а ги наблюдава. И това правиш и ти, не защото си студен, а защото имаш контрол над себе си. И това те прави непобедим. Тя е свикнала да манипулира с ревност, с драма, с пресметнати отсъствия, но при теб не може, защото не реагираш от липса, а действаш от съзнание. И тогава динамиката се променя. Спира да те вижда като поредния и започва да те вижда като емоционално предизвикателство, защото ти не се състезаваш, не молиш, не умоляваш. Ти си изключение от нейното правило. Следващия път, когато се опита да те дестабилизира, усмихни се, не с подигравка, а с онази увереност на човек, който вече не се нуждае да печели спорове, за да спечели уважение. И да, това обърквано и очарова. Когато владееш емоционалната игра, не само ставаш привлекателен, ставаш незабравим. И ако тази техника ти се стори силна, следващата ще ти взриви главата, защото ще откриеш как тишината, използвана правилно, може да съблазни повече от 1000 прошепнати думи. 5. Силата на тишината. Тишината притеснява несигурните.
Тези, които чувстват, че ако не говорят, изчезват. Тези, които мислят, че празнотата е враг, който трябва да бъде запълнен с думи, дори и да нямат какво да кажат. Но ти не си един от тях. Ти вече знаеш, че тишината не е отсъствие, а присъствие. Тишината, използвана правилно, може да бъде по-съблазнителна от всеки сладникав комплимент или фраза за съблазняване от каталог. Защото докато другите се отчаиват да запълнят пространството с данни за себе си, виж колата ми, виж постиженията ми, виж кучето ми, което прави йога, ти просто мълчиш и я оставяш да говори. И там започва магията. Тишината е огледало, показва това, което другият не е очаквал да види. И в това отражение тя започва да се разкрива. Започва да чувства, че е срещу някой, който не бърза, който не се сломява от неудобен момент. И това за една млада жена, свикнала на мъжката тревожност, е объркващо и пристрастяващо. Епиктет е казал: имаме два уха и една уста, за да слушаме два пъти повече, отколкото говорим. Но днес изглежда, че мнозина нямат нито едното, нито другото. Когато направиш пауза преди да говориш, когато позволиш на тишината да диша, ти излъчваш сила. Не говориш от тревожност, а говориш с намерение и това се забелязва. Мистерията се ражда от тишината. Когато не разкриваш всичко веднага, когато не бързаш да запълниш пространството, създаваш напрежение. И напрежението, когато е контролирано, се превръща в желание. Следващия път, когато си срещу нея и не знаеш какво да кажеш, не казвай нищо. Остани, гледай, дишай, защото тишината, използвана правилно, не само генерира привличане, генерира и уважение. Типът, който говори без да спира, е забравен. Този, който мълчи с намерение, става незабравим. И ако това те накара да почувстваш, че си вдигал много ненужен шум, спокойно. В следващата техника ще научиш как да спреш да впечатляваш, за да започнеш да въздействаш. И това, приятелю, променя цялата игра. 6. Не впечатляваш, въздействаш. Има огромна разлика между това да впечатлиш и да въздействаш. Да впечатлиш е да покажеш. Да въздействаш е да трансформираш. И знаеш ли какво? Повечето мъже са фокусирани върху това да впечатлят, че забравят, че това не трае дълго. Да впечатлиш е като фойерверки. Светят за секунда и след това дим. Да въздействаш е като емоционално земетресение. Не се забравя и не се нуждае от шум. Младите момчета обикновено влизат в разговора с емоционалната си автобиография в ръка. Имам това, направих онова, печеля толкова, виж пресата ми в HD, всичко това е добре. Но тя не търси CV, а търси преживяване, което да разтърси душата й. И ти, като мъж с визия, не се състезаваш показвайки, а се състезаваш свързвайки се. Не я питаш какво учи, а я питаш какво я боли. Не й разказваш историята си, сякаш си ефтин инфлуенсър. Задаваш и въпроси, които я принуждават да погледне навътре в себе си. Сенека го е разбирал добре. Истинското величие е да накараш другия да се почувства велик. И когато направиш това с една жена, не само я впечатляваш, а я бележиш. Да въздействаш е да гледаш отвъд дрехите, грима, социалните й мрежи. Да забележиш финия жест, паузата в гласа й, противоречието между това, което казва и това, което чувства. Да водиш разговор, който не завършва с колко хубаво си прекарах, а с защо никой не ме е карал да се чувствам така преди. И това, приятелю, не го постига този, който говори много, а този, който знае как да слуша, който присъства, който не се страхува да отиде надълбоко. Спри да търсиш перфектната фраза, за да разбиеш леда. Бъди огънят, който топи всяка защита, не с празна интензивност, а с истинско намерение. Следващия път, когато говориш с нея, не се опитвай да й се харесаш. Опитай се да докоснеш нещо в съзнанието й, което никой не е докосвал. Това е, което те превръща в някой незабравим. И ако тази техника те накара да се замислиш за всички онези пъти, в които си говорил твърде много, не се притеснявай, защото това, което следва, ще балансира всичко. Ключът към излъчването на желание без тревожност. 7. Спокойна сексуална енергия. Повечето мъже днес не излъчват желание, а излъчват отчаяние. Виждаш го в съобщенията им, в преувеличените им реакции, в това как се сриват, ако не получат емотикон с сърце. Но ти не е, защото знаеш, че истинската мъжка сексуална енергия не се крещи, не се моли, а се диша. Когато един мъж е в контрол над себе си, самото му присъствие генерира напрежение. Не е нужно да докосва, за да накара една жена да си го представи. Не е нужно да говори за секс, за да го почувства. Енергията му не моли, вдъхновява. И тук идва най-интересната част. Сексуалното спокойствие е 10 пъти по-силно от настойчивостта. Защото настойчивостта притеснява, спокойствието съблазнява.
Повечето идват с тревожност в очите, ти идваш с намерение в погледа. Те искат нещо да се случи веднага. Ти знаеш, че всичко се случва. Ако го управляваш добре, Епиктет би го разбрал перфектно. Желанието, когато е водено от разума, се превръща в сила. Когато е водено от нуждата, в слабост. И ти не си в режим на нужда, а си в режим на чист магнетизъм. Тя го усеща. Усеща, че би могъл да я имаш, но не бързаш. Че я желаеш, да, но не се влачиш. Че я виждаш, но не се разпадаш и това я запалва като малко неща. Не ти трябват харесвания. Не ти трябва да отговаряш за секунди. Не ти трябва да даваш обещания. Просто трябва да си там с твърд поглед, спокойна усмивка, език на тялото, който казва «бих могъл, но може и да не го направя още». Истинската сила не е в това да я вземеш, а в това да имаш контрола да не го направиш, докато тя не го иска толкова, колкото и ти. И този тип желание не се фабрикува, а се излъчва. И го излъчва само този, който е работил върху вътрешния си свят, който не се страхува да остане сам, който знае, че контролът не е студ, а бавен огън. Така че да, можеш да бъдеш вулкан отвътре, но отвън си спокойно езеро. И това противоречие е неустоимо. Искаш ли тя да си те представи, да те желае и да не разбира защо? Бъди мъжът, който не бърза. Бъди мъжът, който решава. Бъди мъжът, който владее желанието си. В заключение, през цялото това време не ставаше въпрос да си по-млад, по-красив или по-популярен. Ставаше въпрос да бъдеш повече себе си, да изчистиш характера си, да контролираш енергията си и да излъчваш мъжественост, която не се нуждае да иска внимание, защото го привлича без усилие. Днес ти дадох 7 техники, които не са мода или тенденция. Те са силни принципи, тихи, истински. Сега искам да знам от теб, коя от тези техники те впечатли най-много. Коя ще започнеш да прилагаш още днес? Остави ми го в коментарите, чета ги и отговарям. И ако това видео ти е било полезно и се надявам да е, абонирай се сега и включи камбанката. Предстоят още много материали като този и не искам да ги пропуснеш. Ако искаш да продължиш да задълбаваш в това как да подобриш присъствието си и да се превърнеш в онзи мъж, който не само привлича, но и оставя следа, виж следващото видео, което ти оставям тук на екрана. Ще те допълни идеално. Помни, не си тук, за да впечатляваш. Тук си, за да трансформираш, да водиш от контрол, да привличаш от спокойствие и най-вече да се превърнеш в онзи тип мъж, когото нито времето, нито те могат да забравят. Ще се видим в следващото видео. Бъди твърд, бъди автентичен и никога не спирай да се развиваш.